4. Док осването на топката до ръцете на блокиращите не се брои за удар и с нея е позволено да играе след началото на нападение на противника за посрещане и защита. Посрещането се изпълнява с две скачки на цел долу. По този начин е по-малка вероятността от неправилния удар носене на топката за разлика от посрещането. При защита често се налага да се поема топката с една ръка. Най-важно за добрата защита е правилното насочване на топката към другите играчи. Защитникът трябва да взе опозиция така, че да бъде на място на най-вероятното направление на топката. Той трябва да е приклекнал така, че да може да направи крачка в сега. Затова тежестта на тялото се разпределя върху пръстите на краката. Волейболът се играе с ръце, но са възможни отигравания с глава и крак. Удар с глава. Един отбор може да завърши комбинацията, като и тримата състезатели отиграят топката с глава. Не се препоръчва посрещането на силен сервис или забивка с глава. Удар с глава може да донесе точка. Удар с крак. С крак обикновено се отиграват силни и трудни топки, изстреляни от противника. В комбинацията само един играч от отбора може да играе.